НСО свали охраната на председателя на ДПС Делян Пеевски, както и на председателя на ГЕРБ Бойко Борисов. Решението е взето от НСО след оценка на риска за двамата политически лидери. Лидерът на ДПС твърди, че решението е в отговор на поисканата от него миналата година оценка от компетентния орган на това дали има изменения в обстоятелствата, поради които е определен режимът му на охрана. Последваха и първите политически реакции. Преди малко сме информирани от ръководството на Националната служба за охрана, че от утре охраната на господин Борисов е свалена с решение на въпросната комисия. Това при всички случаи изглежда като емоционално, не дай Боже политическо решение, в никакъв случай институционално. Сигурността на министър-председателя е първостепенен въпрос. Аз не бих подценявал и сигурността на бившите министър-председатели. Защото в България имаме исторически проблем с живота и сигурността на бившите министър-председатели. Както последните десетилетия, така и исторически. Разбира се, много добре е, че се случва нещо, което трябваше да се случи преди много месеци. Дали мислите, че от вчера за днеска се е появила нова информация, която показва, че на Пеевски днеска може да му се махне охраната? Тази охрана, както сме казали много пъти, струва изключително скъпо на данъкоплатците. Изобщо не е ясно защо е поставена и беше крайно време да отпадне.